към още едно събитие, което нашите колеги следят през днешния ден. Отчетно изборен конгрес на партия ГЕРБ. Наживо там включваме сега Теодора Енчева. Теди, здравей, какъв е дневният ред на конференцията? Здравей, Мария. Напълно очаквано дневния ред на това заседание на партия на ГЕРБ, най-висшия и форум, е да избере ръководство. Всички мандати на управлението на ГЕРБ са изтекли. На първо място ще бъде избран председател. Очаква се, според всички, да бъде преизбран Бойко Борисов. Ще има обаче малки промени в двата органа, контролния и управителния на политическа партия ГЕРБ. Това, което за сега можем да кажем, че и в двата органа ще се появят нови лица, значими за партията. Това е за сега от тук. Теди, благодаря ти, Теодора Енчева, с информация за конгреса на най-голямата опозиционна партия ГЕРБ.